И здравейте зрители на YouTube, днес играем Лига с Мариан. Аз съм Ли, ние сме Lighting Power BG. Почти всичките. Две. Значи аз играх Jarvan Jungle, купих си го вчера, имам 2-3 игри. Не съм много добър, най-добрият ми стат за сега е 10 от 4, 20 за 100. Надявам се този път да ни приемем и да имам добър стат. Направих се свой билд, мисля, че е добър билдър, но сега ще трябва да го променя, защото играем само срещу AP Team. И ние нямаме танк, той билда ми беше леко в танк. Не, леко, ами имаше рандуин, имаше вармок, имаше... Махти ладен пулвер бут. Чакай бе, аз съм тук, на мид. Даре, буто е до мидъл. Добре. Значи, Jarvan се почва с A Jungle, защото ви дава... Ще ти пусна едно Q и това е. Добре. Първо, защото дава 10 атак speed пасивка и 10 armor. Второ, че бие 60 медив damage и дава още 10 атак speed на всички такива, всички твои от отбора. Ще ми казваш ли как да билдвам Тимо? Моля. Първо малка маска. Добре. Мисля, че сме с добър отбор, обаче Кейси на 8 лева, това му притеснява. Опа! Много си зле, бе. Без да искам да натисна два пъти и да се... Омага, това ми дава атак спид. Да, на всички дава. На мене дава 20, на всички други победи. Ей, нечестник. Нама ли си звука на самата игра, защото да има баннат за такова, за копирайт на сондове? Но, На копирайт за сондове. Нама ли си звука? намалих си го. Направо иска да го махне цели. Да, е. Кога е? Бе, аз съм си го пуснал, защото на кефи какви неща говори Jarvan. Today is a good day to die. Да, днеска е добро време да умреш. Много хубаво. Кеф му е. Чакай сега, кога? Чакай. 2, 1, давай. Чао. Набили му кю. Да. Thank you, махайте са. Бах ти бързо. Абе, мани са, е честни. Днеска едно да казах, ще пак да ми вземем бубата. Топа. Ти са... Това ли той не знае какво прави? Той е някакъв... Кой левел беше? 20 нали? Това е туши без кола. Точно. Идиот. Значи Jarvan е лесен джунгъл. Jarvan си е лесен герой, в принципи. И е много отнат. Танк, ада. Гъджа. Ам човек, той ми се нафърля, аз съм на по-малко хелт от него, ама нали имам и токсик шот и такива глупости за това. И кой лева си? Спорт, ма рекони си. Да, наистина ще се рекламира. Аз ще пазя Лейна, ако дойде. Добре. Трети? Омага. Гъджа. Преди мене. Да, човек, да. А пак аз по принцип първи дигам 3 лева, като играй джунгъл. Аз най-добър съм с джунгъл с Шако. Аз го мейнвах напред. Бряд Кнайт Гарен е много як. И е безплатен. Наистина? Да, като харесваш това, като ги харесваш или от Games от Twitter и ти дава безплатно. Факт, нещо ми... Атентен тръг не ми вижда. Аз не си поправим са. Нещо ми бъгне. Сега ще дойда ти ганк на моля, но оставиш пантеон. Не, тук ще ганквам. Не, мерси. Добре, няма ганквам бъде. Let's gank! Аре бе! Let's no gang. Гледай на колко го оставих тос.
Today is a good day today. Омага! Оф, ксин тъпли си или да, бе, брат. Да дойда, бе. Аз виж на колко го оставих пантата. По панталон. Панталон. Панталонче. Яба. После... Еми... Те миньоните само ме късват тука. Не той, Ти спалави миньони начин. не дей да се върнем. Бат Пинко, за душа... Не бе, бат Джергия, за душа се бат Джергия. Роба бат джинго. Значи... Много си глупави, че го е панто. Гледай. Панталон, бе. Панталон. Не панто. Дало е панталон, хубаво. Ама аз тук ще умра бързо. Така че я да умитам. Трябваше да го убия, но както е. Що? Ти можеше да го убиш, бе. Може, виж на колко кръсна. Той аз го убих на по-малко. Пък той беше на повече. Така направих фърстбут. Значи, гледайте ми Дуда, който се интересува от Jarvan Jungle. Натисни тап. Да, знам. Не съм глупак. Значи, точно по този начин се започва. Топа! Идва и ми наскача с гост. Виж какво билдва, бе. Виж го като идиот, бе. Не мога. След една минута има булбър, така че... Може да не го ставиш, къде го била? Не. Моля те! Брат! Човек, аз сложих гъба там, така че... Добре, следващия път не го остави, защото ми трябва... Колкото повече хора сме са фигнали, по-добре ще за самия отбор. Нама ли звука? Опа, чакай малко. Това се чака от микрофона. Манико таки. Лабе! Въй! Ходи! Изла! Опа! Гарен! Пак ми! Бягай! Пак ми! Аре бе, защо не дай ми те? Хоп! Скилче! Сега дабълче? Дабъл. Не, мами са те. Остави ми сега панталон. Панталон. Панталони. Идвам. Давай, атакувай. Добре. Иди го. Ой, колко демидж взимам, човек. Фак. Така става. Направи, бе. Без да искам си. Мах комбото. Гледай сега. Гледай. Мой. Отвой го. Мага. А това туз ли? Айде. Ето, сега нищо не прави, бе, оби го. Ти можеш. Чай да дойда, че ти помогна. Да хем да дигна хит. Не трябва. Аре, лати миле, нали не тъй страх. Как тебе не да им скача съм? Не бе, аз имам гъбки. Спокойно. Може да ми оставиш панталона? Моля. Моля? Може и да мога. Но много се изкушавам от хелта ми. Ама, не се ли изкушавам, бе? Не. На мене ми трябва малко повече минане, защото... Абе, остави ма да стигнеш 6 левел, бе! Трябва да си вземеш бугъл. Трябва ти. Но ти му се отнамана. После ще ганкс на бог. Дей, чао, дей, идва или ще смайка. Едно кю. О май гад, кюто на Jarvan, кюго. Абе!
Брат, трябва ли за 6 лева, бе? Гледай сега как ще го убия този. Без проблем. Ако ме го остави, ще бъде по-добре. Знам. Няма. Моля толкова. Всичките ми гъбки се отидоха. Да. Яба. Той няма смисъл да ганква. Няма ли звука, че се чува от микрофона, не разбрали? Да. Не, остави ми ги, моля това. Махай са. Трябва ми експо да дигна 6. Аз ще такова. Окей, имам 6. Може би ще го килна. Да. Може ли аз? Давай, скачвай. What the heck. Как? Как? Заради тъпите ти отрови. Давай, човек, бахте. Чакай сега, какво да си купя? Черепотна ето на Тимо. Сега какво да му купя, бе? Малката маска. Hunting Guys. Да, сетих се. Черепотна ето на Тимо. Закъсване. Доста голямо късване това, наистина. Признавам си. Day is a good day. То път може да играе на Day. Може би ще направи. Аз съм на макс график. Аз съм на най-малко. На Макс ми изгледа на някакво такова Day. Пък ми лагва. На тебе ти лагва. И на тебе ти изглежда детско. Не сме изгледа на някакво такова Day. Сега няма да ти дам Red Buff, защото ти не ми даде кил. Семета. О, Red Buff-а най-колко помага на мен. Топа. Това ми го остави. Използвах силата, ти ми го късна. Така че го вземам. Нали може? Day is a good day. На мене повече ми трябва буве. Гледай къде сложих гъбките. Up ahead. Не. Молята. Наточи го и да той да бяга към мен. Аз го наточих вече. Още. Гледай го. Не! Ко? Така ли ми разбра, че и аз искам един да взема. Вземи, бе! Не те удря колата в момента. Вземи поне търета. За какво ме е търета? Не знам. Само картинката ми да излезе. Да. Да се тука. Чувам бо. Яба тя на това волим. Яба той има 12 минута. Рандуин. Аре, искам някой да ми скочи, бе. Аре, ама тук да волите. Мам. Всички ти късват, бе. Ще я пухна накрая, не ми дриви. Само късва. Вой. Аз нямам мана. След една минута ми се спамва лубава. Якото на джангъла е, че най-лесно фарми голда. Аз тук слагам гъбки. Ти му е бахти опнат. Ари бе, пак съм асистент. Плах го ми за. Ще репортниш Гарен и Тимо, не Тимо, ами... Да, ще репортна Тимо. Закъсване. Не. Репортни Мастери и Гарен за АФК. Не знам какво да направя. Няма ти дам този блок. Се тая.
Аз и без това не го искам. Сега като сложиш 6 гъби и ти свършва мана. И ще го поискаш, ма няма там. Защото ти ми даде кил. Днеска да имах такъв як отбор просто. Късвах им, такова те ми късваха, никой не обижда просто. Някои фидваха понякога, обаче никой не обиждаше. Искам всеки път да имам такъв си просто. Всички си спечелиха лейна, нямаше загубен лейн. Тъпо! Що? What the heck? Добре бе, то за кой ми бяга па сега е? Айде, отбием ли? Ой, но. Странно. Айде бе! Топа, Кермито, знаеш ли колко фъпа са снимал, бе? Да, 100 и нещо. Да бе, гледах на това, на Никче стрима 300 фъпа са. Мариан. Не. Ама ти дам Red Bull. Аз и таком. I'm going ready. И след това ела за дракон. Today is a good day to die. Гледай го сега. Идиота. Аз ще щупя хората. Не възнамеряваш. Ти на мен ще щупиш кулата. Нищо не разбрах. Сега Рабадон ли? Не, Ко? не. Виж какъв ми е бил да видя какво следващо да си взема. Рунай. Кое? Рунай. Не те разбрах. Руна или какво? Рунай. Да, руна. Руна ли биш? 2 стрели наведнъж. Рунан Хурикен. Така. Така и не му запомня. Днеска осъзнах нещо. Освен, че ще убия Пантеон. Осъзнах, че на Джарван Кюто да хилва. Това не го знаеш. Хилва ли? Да, хилва. Не знаеш ли? То и аз не знаем, няма. Аре бе, убием ли? Ще уби. Няма. Не, ти ще го убиеш. Good job. Гъчай. Аз нямах никакъв лайфстил. Той има Тимо, ако има лайфстил, просто... Той Тимо някой го играят на демите. Що? Добър на демите. Така. Да, добър. Ще взема Булбъл. Не, първо ще се килнат жълтите. Да ми върви с майта. После ще взема Булбъл. Мисля сега да играм малко не танка, ми демидж, Джарман. Ще му купя един булдъстър. Просто не знам какъв демидж сега. Някакъв силно уникален демидж. О, мага, той ти го взема. Стига, бе, бах ти идиота си. Как ти ми на мене, бе, знаеш колко бързо ми свършва малко. Аз имам 4000 голд. Ела дракон. Ма след мъничко, като ти взема минало. Ай, сега дракон. Колко гъби имаш заредени? 2. Кога ще се зареди трети? Готово. Сега се сложи тук всички гъби. Дай. Дай, би. Бия. Ще умра! Ем. Как го взимаш така бързо? Май. Сега не си играл джангъл и не знам. Това ми е любимата роля джангъл. Ще му купя сега, бе. Ще му купя един блюд. Една от най-любимата или? Любимата. Значи тук се излигаех малко с този блудъстър, сега почвам танк.
Значи, за първи път пробвам Блудъстър на Джарван, заради това искам да видя просто какво ще е, какъв демидж ще бият. Защото Джарван по принцип си би демидж, а пък Блудъстър не знам какво ще е. Пък тази игра ми е добра, 3-1-3, мога да си загубя. Мен ми трябват парички! Аз затова обичам джъгъла, най-лесно се събира пари. Пак ми лагна. И още малко и ще събера за тос. Руне глава, белаля. Къде отива този Джарван, бе? Не знам, уе. Нещо ми се обърна и не сега. Мента ми лагва. Нещо ми залаги извини. Йо, кое се? Ну! Ние сме гъгър. Гъгър. И това беше, зрители. Чао. Чао. Как да... О, мага, аз не искам друго.